Няма да съм гладен тази вечер. Да. Аз чух нещо. Къде се чува по-добре? Вънка да ходим. Хайде вънка, бързо. Бързо, бързо. Звука за лодка. Така, приятели, искам да ви разведа и с моя нов дом, който е в скалата. Издълбан. Ето го и него, тук спя на камъка, а главата ми е на пръста, за да може да е на по-топло. Имам се едно цвете, което си гледам и за сега е това. Първо поръчайте Слави гейски аксесуари, за да получите 10 милиона % отстъпка за нашите гейски вибратори и снимки на Николай Колев хуя. Хаштаг бонус, в гъза ти влиза конус. Знаехте ли, че над 10% от обществото лапа на... Аз съм Слави от The Clashers и днес няма да има геймплей на Clash Royale, но ще правим нещо много по-интересно. Ще анбоксваме и ще показвам някои работи, просто не е готино, получават се едни гадни ефекти. Малък sneak peek какво предстои в епизода. Ето това нещо е първото, за което ще говорим, но само след малко. Разбира се, отзад има, но това след малко. Другото е ето този огромен и тежък пакет от Озон, който ще разопаковаме и ще ви съобща какво има вътре всъщност, но и това след малко. Преди всичко това, искам да поговорим за ето този огромен пакет, но това е Wireless Speakers YE Roll. Така, и така. 9 часа батерия Roll. Така. 360 градуса звук. Това изглежда много яко, като чили е от плат, така че ще е супер интересно да го видим. Тези, които се го спечелят, разбира ще го видят. Така, тук имаме един Razer продукт. Мишка. Как звучи само Razerска гейм мишка. 6400 метров кабел, доколкото гледам. Организирал съм всичко. Забравихме двете фигурки да ви покажа отново. На Game of Thrones и на... Какво беше това другото? Доктор Озон БГ. Така. Те също ще бъдат спечелени. Добре, мисля, че покрихме всички точки, но все пак, ако имате някакви 10% отстъпка, освен да ви кажа приятен ден и ще се видим с тези от вас, на които искате, разбира се, които имат 10% отстъпка. Скъпи приятели, чао, това беше всичко.